Здравейте и добре дошли във втората част от историята за Аладин. Нека да чуем какво се случило, когато майката на Аладин отишла при султана. Готов съм да те слушам, рекал той, когато в залата останали само тримата. Тогава, със смутен и разтреперан глас, майката открила на султана горещото желание на своя син, който искал да се ожени за дъщеря му Бадрул-Будура. Старата жена обяснила, че клетият момък ще умре от мъка, ако желанието му не бъде изпълнено, и че тя, като майка, решила да се яви пред всеблагия и милостив господар и да го помоли да спаси едничкото й чедо. Вместо да се разсърди от това дръзко предложение, султанът поклатил благосклонно глава и попитал жената на какво държи в ръцете си. А тя, без да продума, отвила златния съд и го сложила пред носете му. Заслепен от блясъка на скъпоценните камъни, беловласият пътишак се обърнал към великият везир и пошепнал на ухото му: аз мисля, че момъкът, който праща този дар, може да ми стане зет. Но великият везир отдавна искал да ожени сина си за царкинята Бадрул-Будура. И за това също той шепнешком посъветвал султана да не бърза с решението си и да не обещава дъщеря си на незнайния момък. Може да се явят по-достойни кандидати, които ще поднесат още по-скъпи дарове, рекал той. И султанът послушал съвета на везира и казал на старата жена: твоят син ще трябва да почака 3 месеца, докато стъкме чеиза на дъщеря си. Доволна и щастлива от думите на султана, майката побързала да си отиде вкъщи и за да зарадва сина си с хубавата новина. И Аладин наистина се почувствал най-щастливия човек на света и с нетърпение започнал да брои дните до сватбата му с прекрасната Бадрул-Будура. Един следобед към края на втория месец, майката на Аладин излязла из пазара и останала много изненадана, като видяла, че дюкяните са затворени и къщите са украсени с цветя и знамена, а по улиците се разхождат конници с нагиздени коне. Какъв празник е днес? Попитала тя един непознат търговец, който минавал случайно край нея. Ти не знаеш ли, че тая вечер султанът жени дъщеря си Бадрул-Будура за сина на великия везир? Отвърнал търговецът. Царкинята отиде на баня и сега стражата я чака да излезе, за да я отведе тържествено в палата. Старата жена веднага стичала от дома си и още от прага извикала запъхтяна: султанът ни измами! До вечера целият град се готви да празнува сватбата на дъщеря му с сина на великия везир. Като остър нож прорязала тая новина сърцето на бедния Аладин, но той бързо се овладял, отишъл в стаята си и като взел вълшебната лампа, го я потъркал. И духът изскочил от белите кълбета дим и извикал: аз съм роб на тая лампа и изпълнявам всяко желание на нейния господар. Ето каква е молбата ми, рекал Аладин. Тая вечер султанът жени дъщеря си Бадрул-Будура за сина на великия везир. Когато младоженците се приберат в стаята си и заспят, дигни ги заедно с леглото и ги пренеси тук. Духът се изгубил и Аладин се притаил и зачакал да види какво ще стане. А сватбарската веселба продължила до късна нощ и по едно време гостите започнали да се разотиват. Оттеглили се и младоженците в приготвената за тях спалня и тъкмо когато се унасяли в сън, духът ги грабнал заедно с леглото и ги пренесъл в сиромашката къща на Аладин. Вземи младоженеца и го затвори в кошарата на двора. А утре рано го върни в леглото и пак го отнеси с жена му в палата, заповядал Аладин. И духът дигнал везирския син и го затворил в кошарата. Щом останал насаме с царкинята, момъкът й признал голямата си обич и започнал да я уверява, че е готов да умре за нея. Но султанската дъщеря не разбирала нищо и мислела, че сънува. Цяла нощ тя не мигнала от страх и все очаквала да се случи нещо лошо.
Не по-добре прекарал нощта е везирския син, който премръзнал и изплашен се намерил призори в постелята при жена си. Като се развиделил съвсем, духът отнесъл отново младожениците в султанския палат. Те не разбрали какво става, защото не виждали духа и не чували гласа му, а само с ужас забелязвали как леглото се движи и ги люлее като люлка. Когато слънцето озарило с лъчите си палата, султанът отишъл да навести младите съпрузи и да им каже добро утро. Но везирският син го усетил още преди той да влезе в спалнята и избягал посрамен и измръзнал в съседната стая. Както винаги, бащата целунал дъщеря си по челото и я попитал как е прекарала нощта. Ала Бадру Будура не казала нищо и от натъжените очи закапали сълзи. Без да я разпитва повече, старият султан се излязъл озадачен и побързал да сподели с жена си лошото настроение на църкинята. Разтревожената майка веднага изтичала в спалнята и наистина видяла Бадру Будура с пребледняло лице и разплакани очи. Какво ти е, мила дъще, да не си болна? Извикала оплашено султанката. Ах, майко, въздъхнала дъщерята. Ако знаеш само какво ми се случи тая нощ, косите ти ще настръхнат от ужас. И Бадру Будура разправила на майка си как през нощта някаква невидима сила отнесла брашното им легло в една бедна стаичка, дето й отделили от съпруга й, а на негово място довели някакъв непознат момък, който й казал, че я обича повече от всичко на света и че е готов да умре за нея. На разсъмване същата невидима сила върнала младоженица в леглото и ги принесла пак в палата. Като чула тая невероятна история, майката помислила, че Бадру Будура изгубила ума си и рекла: добре си сторила, че не си казала нищо на баща си. Моля те, не дей говори на другите за това, защото ще те помислят за луда. Ако не вярваш на мен, попитай тогава мъжа ми. Настояла църкинята. Ще го попитам, казала майката. А сега се приготви да се явиш пред народа, който те очаква на градския площад, и още няколко дни ще празнува твоята сватба. И султанката разпоредила на рубините да пременят дъщеря й в най-скъпите дрехи и да я изведат на площада. И когато Бадру Будура се явила, на събраният народ я посрещнал с радостни викове, сред думкане на тъпани. Навръщани към палата, майката на невестата се приближила до младоженеца и го попитала дали е вярно това, което бълнува дъщеря й. Везирският син се престорил, че не я разбира, и я помолил да му обясни какво иска да каже. Бъбра си тъй да се намеря на приказка, отвърнала весело султанката, като разбрала, че зети не знае нищо. И докато веселбата продължавала под кривите звуци на тъпаните, мощният мрак се озарявал от пастроцветни огньове. Аладин повикал духа на вълшебната лампа и му заповядал да доведе двамата знатни съпрузи веднага, щом те заспят. И чудото се повторило. Прибрали се младожениците в спалнята и едва затворили очи, духът ги дигнал и ги пренесел в стаята на Аладин. И визирския син пак трябвало да зъсне в студената кошара, а пред султанската дъщеря отново се явил чудният момък от предишната нощ. Призори съпрузите се озовали все тъй изплашени в палата. Но този път вече султанът решил непременно да узнае тайната и заплашил дъщеря си. Тогава Бадру Будура със сълзи на очи разказала на баща си своите необикновени преживелици през последните 3 нощи. Като узнал какво преживяла клетата му дъщеря, султанът започнал да я милва и дълго се мъчил да я успокои. След това се прибрал в стаята си и повикал великия везир. Попитай сина си какво му се е случило тая и оная нощ, за да разберем дали е вярно това, което разправя дъщеря ми, рекал султанът. Когато везирът намерил сина си, му предал желанието. Да, тия 2 нощи се случиха чудни неща, признал смутено сина. Църкинята е открила на баща си самата истина, но нейните мъки не могат да се сравнят с моите, защото аз изтърпях невиждани унижения. И като описал най-подробно преживените страдания и обиди, визирският син казал на баща си да помоли султана да разтрогне брака му с Бадру Будура, тъй като занапред нищо добро не очаквало и двамата. За да избави сина си от по-нататъчно огорчение и теглила, великият везир отишъл при султана и откровенно му разправил какво е работата и го помолил да разтрогне брака заради доброто и спокойствието на самата църкиня. Това предложение се понравило и той наредил незабавно да се прекъснат всички сватбарски веселби. Зачудили се хората и започнали да се питат какво се е случило и всякакви слухове се понесли из града. Само Аладин знал истинската причина и тайно благославял вълшебната лампа. А по това време, ето че настъпил последния ден на 3-я месец
И нетърпеливият момък изпратил майка си в палата, за да напомни на султана даденото от него обещание. Като съгледал майката на Аладин, старият владетел се приближил до нея и я попитал защо е дошла толкова рано. Милостиви господарю, отвърнала старицата, позволи ми да ти напомня обещанието, с което ти зарадва мен преди 3 месеца. Днес е последният ден на 3-я месец. И султанът си спомнил за златния съд с скъпоценните камъни и за обещанието, което бил дал. И понеже не знаел как да се избави от неудобното положение, обърнал се към великия везир и го попитал какво да прави. Поискал от сина и такива дарове, каквито той не ще може да даде, посъветвал го везира. Тогава султанът навъсил чело в дълбок размисъл и река: моята дума на 2 не става. И каквото съм обещал, той ще бъде. Но дъщеря ми е свикнала на богат и ухолен живот. За да спечели нейната обич и да я направи щастлива, Аладин ще трябва да й изпрати 40 златни съда със също такива скъпоценни камъни, каквито ти донесе неодавна. Предай на сина си моите условия и ми обади дали ги приема. Натъжила се майката от тая алчност на султана, защото знаела, че Аладин не ще слезе отново по магиосаната градина и не ще може да изпрати желаните съкровища. Но Аладин не се смутил от искането и изпратил майка си да купи нещо от пазара. Когато тя излязла, той повикал духа на вълшебната лампа и го помолил за помощ. Султанът е съгласен да ожени дъщеря си за мен, казал момъкът. Само ако аз му изпратя 40 златни съда с скъпоценни камъни, които трябва да бъдат занесени в палата. Моля те, помогни ми да се оженя за султанската дъщеря. И още Аладин не изрекал желанието си. Дворът на тяхната къща се изпълнил с камили, всяка от тях натоварена с грамадни златни съдове с елмази, рубини, смарагди и сафири, а покрай тях сновели млади хубавици, облечени в най-разкошни дрехи. В това време майката на Аладин се върнала от пазара и останала смаяна, като видяла пъстрата навалица в техния двор. И така, наредени в 2 редици, пратениците потеглили към султанския палат, за почуда и за приказ на минувачите, които прииждали от всички страни и се трупали да гледат това необикновено шествие. Когато камилите и техните придружници стигнали в палата, майката на Аладин се приближила до султана, поклонила му се и казала: всемогъщи господари, даровете, които ти праща моят син, не могат да се сравнят с добродетелите на прекрасната Бадрубудура, но все пак Аладин се надява на твоето милосърдие и вярва, че ти ще изпълниш обещанието си. Дълго стоял султанът като омагьосен пред златните съдове с скъпоценни камъни. После, като се опомнил, попитал великият везир: виждал ли си някога такова богатство? И смяташ ли, че момъкът, който ги праща, заслужава да се ожени за дъщеря ми? Да, отвърнал везира. Той момък е достоен за твой зет, щом притежава такива несметни богатства. Пред тия думи на великият везир всички съветници поклатили одобрително глава и султанът рекал на майката на Аладин: кажи на сина си да дойде още днес в палата, за да извършим венчалния обред. И с преизпълнено от щастие сърце старата жена си отишла бързо вкъщи и съобщила на сина си, че султанът го очаква в палата. Пламнал Аладин от радост и тутък си повикал духа на вълшебната лампа. Работата е наред, казал весело момъкът. Приготви ми сега най-блестящи царски дрехи, но преди това ме заведи на баня, за да се окъпя, както подобава на султански зет. И духът грабнал Аладин и го пренесъл в една разкошна баня с мраморни басейни. Из устата на златни дракони бликали бистри струи гилова вода, а от тавана безброй лампи пръскали обилна светлина. Щом Аладин се намерил в банята, изведнъж го обкръжили невидими слуги, съблекли го и започнали да го къпя. Като го окъпали и намазали тялото му с благовонни масла, слугите му пременили в златни дрехи и духът го върнал вкъщи и го попитал дали желая още нещо. Доведи ми един бял кон, натъкмен с скъпоценни накити и 40 богато облечени слуги, от които 10 да вървят пред мен, 10 след мен, 10 от едната ми страна и 10 от другата страна. Приготви и 40 торби с жълтици, за да ги раздадем на народа. Само след миг в двора на Аладиновата къща се появили изневиделица повиканите слуги и всички приготовления били завършени. Сватовниците се запътили към дома на султанската дъщеря. Начело вървял на бял кон самият Аладин, напет и прекрасен като княз от далечна земя. Когато Аладин пристигнал в палата, отвътре излезли да го посрещнат с най-големи почести всички царедворци, а старият султан
Особено очарован от царствената осанка на младоженеца, слязал 3 стъпала по стълбата и го прегърнал бащински. После той завел Аладин при престола си и го поканял да седне между него и великия везир. Всеблаги господарю, казал Аладин, прости ми дързостта, че се осмелих да поискам за жена Бодрубудура, но ако ти не ме удостоиш с благовението да ме приемеш за своя зет, аз ще умра от мъка. Развълнуван от това сърдечно излияние, султанът прегърнал още веднъж Аладин и рекал: твоят живот, синко, е много скъп за мене и аз ще направя всичко възможно да го запазя. При тия думи беловласият владетел махнал с ръка и наоколо се разнесли звуците на тържествена музика. И в същото време той станал от престола и завел момъка в празничната зала, дето била сложена богата трапеза. Като се нахранили и пийнали по-царски, султанът повикал един от съветниците си и го накарал да състави брачния договор на дъщеря му Бодрубудура с Аладин. После той попитал зетя си, веднага ли желая да отпразнуват сватбата. Аз не бих чакал нито минута, но преди да се оженя, искам да изградя достоен за Бодрубудура палат, който да бъде близо до жилището на нейните мили родители, казал Аладин. Така да бъде, съгласил се бащата. Има много свободни места, избери си, което ти хареса и колкото по-скоро направим сватбата, толкова по-добре. Крилен от неудържимия купнеж, час по-скоро да се ожени за султанската дъщеря, Аладин се прибрал в бедната си каштурка, потъркал чудната лампа и щом духът се е явил, казал му: до сега ти изпълни всички мои желания и аз съм ти много благодарен. Вярвам, че и този път не ще откажеш да построиш за бъдещата ми жена Бодрубудура такъв палат, какъвто никой никога не е виждал. И като казал това и посочил през прозореца мястото за строежа, Аладин се легнал и заспал. На сутринта, още в зори, духът го събудил и му рекал: господарю, палатът е готов. Ела да видиш дали ще ти хареса. И духът издигнал момъка и отлетял с него в новия палат. Гледа Аладин и не може да се начуди. Накъдето се обърнял блясък и невиждана хубост заслепявали очите му. Той обходил целия палат, минал из прохладните градини с бистростойни водоскоци, надникнал в конюшнята, дето потраквали игриви жребци. Съкровищницата била натъпкана с пълни труби жълтици и безброй слуги сновели с разкошните зали и дотъкмявали наредбата. Ала най-смаян останал Аладин от просторната зала на горния кат на палата, която гледала на 4 страни с 24 прозореца, украсени с скъпоценни камъни. Такова чудо няма никъде на света, извикал възхитен Аладин. Само едно нещо липсва. От султанския палат до тук ще трябва да се постеле килим, по който да мине църкинята Бодрубудура. И изведнъж между двата палата се опънал дълъг, мек килим, извезан с пастроцветни рисунки. Когато слънцето изгряло, Аладин се върнал у дома си, а край новия палат започнал да се трупа хиляден народ и да оглежда прехласнат това невиждано чудо. Скоро новината за неочаквано изникналата постройка стигнала и до ушите на самия султан. Но той не се изненадал никак, защото знал, че бъдещия му зет разполага с несметни богатства и може да изгради за една нощ какъвто палат пожелае. И тъй след като извършил всички останали приготовления за сватбата, Аладин проводил майка си да доведе невестата, както повелява обичая, а сам той се изправил в очакване пред вратите на новия палат, заобиколен от слуги. Не минало много време и в далечината се задала тълпа, начело на която вървели султанската дъщеря и Аладиновата майка. Щом шествието минало по мекия килим и наближило палата, Аладин се отделил от свитата си и посрещнал невястата с дълбок поклон, като й казал: църкиньо, да бъде благословена твоята лъчезарна хубост, която заплени сърцето ми и го озари с неугасима светлина. Добре дошла, като дългоочаквана стопанка на моя дом. О, господарю мой, отвърнала църкинята, аз изпълнявам волята на баща си и безкрайна е радостта ми да бъда твоя вярна съпруга, защото ти ми приличаш на оня момъл, който ми се яви на сън и ми се заклева вечна обич. След това Аладин целунал нежно по челото Бодрубудура, хванал я под ръка и я завел в празнично наредената трапезария. Щастливите младоженци седнали край богатата трапеза, която била потънала в цветя и блестяла от златни съдове
кристални чаши и белоснежни покривки. Когато и майката на Аладин заела отреденото им място до трапезата, че връстите слуги се спуснали да поднасят най-вкусни ястия, сладкиши и напитки и в същото време вълшебна музика огласила тържествената тишина на залата.